До 22 юли в ателие Пластилин тече театрален уъркшоп с холандска гостводеща. Той е безплатен за участниците, а тези, които са пропуснали да се включат, могат да гледат финалното изпълнение на бъдещи актьори на 22 вечерта в ателието. Този проект е на ателие Пластилин. Ние сме няколко човека, които много искаме да развиваме изкуството. И това нещо, което този проект, който се казва Авангард, един проект, който искаме да представяме нашите знания, които сме учили през годините. Ние повечето сме професионални актьори и режисьори. И решихме всъщност да направим 5 различни уъркшопа, като всеки един от нас поема различна техника на театър, която не е много популярна в България все още. И понеже са безплатни, както за участниците, така и за публиката, имаше много хора и много се забавляват и наистина това място оживява с тях. Много се радвам да съм в България. Видях страхотни места и е много интересно за мен, защото имах възможността да работя с много различни артисти. Тук театърът е много по-различен от този в Холандия. В България е много развит кукления театър, което много ме впечатли. Този въркшоп е съсредоточен върху изпълненията от различни вдъхновения. Работим върху креативността от различни локации или от материали. Какво може да се направи от тях или от вдъхновението от някакъв предмет? Предпоследния ден ще се упражняваме върху работата в екип, защото там е концентрирано всичко научено. А на 22-ри ще е представлението на нашите изпълнения тук в ателието. Определено ученето не е еднопосочно. Хората, които са тук, постоянно ме вдъхновяват за нови неща и така процесът е двустранен, което е философията на театъра. Моята цел е да донеса тук нещо ново, нещо, което съм научила от образованието си в Холандия и така този обмен да е градивен и за двете страни, да се вдъхновяваме и да се провокираме взаимно.